Здравей, България! Истинска истерия в Разград. Протест срещу кмета. Леонардо Ди Каприо. Също извинявам, че те прекъсвам. Просто. Да, освен за Леонардо Ди Каприо, сред феновете на Лудогорец е наистина истерия. Боят настана, града излиза на протест срещу кмета. Даже един колаж ви показвам от местния вестник Екип 7. Това всъщност е кмета, не е в колаж, разбира се. До една година в Разград ще имаме най-модерното пасище в България и овце от чужбина ще искат да го ползват. Хората са притеснени, най-вече феновете на Лудогорец, че клуба ще играе от тук на след срещите си в друг град, например стадион Ивайло в Велико Търново. Конфликта заради концесионна такса, която общината смята за справедлива, а клуба смята за несправедлива и не иска да я плаща. И днес, както пише тук, градът и фенове излизат на протест пред общината, където в 10:30 събират общинарите. Сложни взаимоотношения между Лудогорец и Домусчиев и съответно общината. Какво стои за тези сложни взаимоотношения, ще се опитаме да разберем сега и в крайна сметка отговор на въпроса къде ще играе Лудогорец. Бързо към Мартин Георгиев включваме на живо. Сега добро утро. И виждам, че има доста хора. Май. Добро утро. Да, десетки са феновете на Орлите, които са събрали и напрежението пред община Разград ескалира с всяка изминала минута, тъй като тук присъства за нашето предаване и кмета на общината, посочен от ръководство и от фенове за главния виновник, за да се стигне до тази концесия. Първо да се обърнем към хората, които са тук със своите искания. Представете ни се и защо сте тук. Знаем, че имаше сесия на Общински съвет. За какво настоявате? Мирослав Кръстев съм. Настояваме Лудогорец да се играе на нашия стадион, на Лудогорец арена, където му се подобава да бъдат тези неща. Не искаме, както пишат в някои медии, Лудогорец арена до една година да стане най-модерното общинско пасище, а искаме да се бъде дома на футболистите. След малко към вас, вие така синтезирайте вашите мисли, за да чуем и разбира се отговорните фактори. Изпълнителният директор на Лудогорец Ангел Петричев, добро утро, и кмета доктор Василев. Добро утро. Благодаря първо на тези хора, които започнаха да се събират от рано сутринта. Доколкото знам, в 10 часа тук ще има мирен протест на нашите фенове, които чухте какви са техните искания. Добре, защо се стигна до тук? Някак си изневиделица дойде тази новина, че Лудогорец е възможно да играе на друг стадион. Ами то се случи след едни доста така дълги разговори между ръководството на Лудогорец и ръководството на община Разград по отношение на документацията, която се подготвя за търга за концесия. След като ние изразихме неколкократно наши опасения за текстове, които са изключително неясни, и в следващите 35 години ще ни вкарат в едни юридически спорове. От общинската администрация така на инат решиха да вкарат докладната записка на кмета. И ние като фирма, която държи на високия стандарт и предпочита да подписва прецизни договори, когато, разбира се, ще изпълнява един договор в рамките на 35 години, казахме, че ние под неясни... Знаем, инвестицията е за 35 години, така? Концесията и инвестициите в за 35 години, като ние в този период трябва да изградим един изключително модерен стадион, който да приема мачове от най-високо европейско ниво. И да чуем кмета на инат. Нашето единствено желание, ако подписваме документи, то те да бъдат прецизни, нещата да бъдат ясни и изчистени. Не са прецизирани документи. Чухте обвиненията, на инат ли е вкарано това предложение от вашата администрация? Вие запознат ли сте и защо кмета на община Разград е главният виновник в този спор? Да. Кмета на община Разград не е главният виновник. Кмета на община Разград е фен на Лудогорец и нееднократно го е показал. Включително с последния подписан договор на 5 февруари, който даде възможност на футболния клуб да се регистрира, да се лицензира и да може да участва в първенството и в Шампионска лига. Това е категорично, това никой не може да го отрече. В последните дни, особено, някои медии, изключително, може би умишлено, се опитат да предопоставят община Разград на футболния клуб. Ние имаме... Съгласете се, не сме ние хората, които сме изкарали тези хора пред общината. Не са медиите главни виновни. Разбира се, нямам предвид медиите. Казвам, че имаше едни инсинуации, в които едва ли не се коментираше, че община Разград иска да се издържа от футболния клуб. Държа категорично да кажа, че община Разград не се издържа от футболния клуб. Нашите финансови претенции се отнасят единствено само до предмета на концесията.
Ние нямаме никакви претенции по отношение на продажба на футболисти, ние нямаме никакви претенции по отношение на, на телевизионни права и така нататък. Това е много важно да се знае. Господин Комете, прецизирайте текстовете във вашата докладна и всичко ще бъде наред. Нека да не влизаме в тази голяма манипулация, че ние едва ли не сме против концесионното плащане. Не, няма такова нещо. Има изключително неясни текстове, като например... Тук ли трябваше да се стигне този диалог? Може би трябваше да се води и на друго ниво. Значи, този диалог го водим от няколко седмици. Още в началото на стъпването ли е това, на мандата. Ами защото ние предупредихме общинската администрация, че има проблеми с документацията, но те не знам защо толкова бързат да вкарат на тази сесия. Все пак има и следваща сесия, и последваща. Нека първо документите да бъдат прецизирани, защото ние поемаме един ангажимент за 35 години. Не само инвеститорите, ами и техните наследници ще трябва да се занимават с юридически спорове. И политика в този спор. Категорично не. Категорично не. Няма политика. Тук има и бизнес отношения. От едната страна още на Разград, от другата страна е футболният клуб. Да чуем и феновете на какво са готови те. Заповядайте и се представете първо вие, доколко знам, сте заместник-председател на клуба. Докъде ще стигнете? Значи, Красен Ганча, заместник-председател на националния фен-клуб на Лудогорец. Първо, искам да приветствам общината, че са си направили услугите да ни дадат стадиона. И второ, искам да кажа, че стоим изцяло зад решението на футболния клуб да се преразгледат условията в този договор, който се представя. Добър ден, Green Ladies! Нали така, вие сте от фен-клуба на Лудогорец? Да, от фен-клуба сме. Защо сте тук? Какво искате да кажете? Отбора, искаме едно хубаво нещо в Разград имаше, благодарение на... Кой имаше? Защо в минало време? Ами ето вижте какво правят. Благодарение на този отбор в света се знае, че има град Разград. Може ли такова отношение? Вие не сте съгласни да ходите до Велико Търно, за да гледате? Благодарение на футбола в Разград се възродиха някои мероприятия. Благодарение на футбола. Благодарение на Лудогорец, вие тръгнахте на мачове, така ли? Разбира се. Откакто е създаден Лудогорец, ние сме на терена. Благодаря ви. Ние оставаме тук да проследим сесията на Общинския съвет, която започва 10:30. Всички фенове ще останат тук и да видим дали това предложение ще бъде гласувано относно тези прослути 0,5% за заложения в концесионния договор. Вие кмета. Мартина, благодаря ти.